Здравейте на всички! Правя един кратък анализ на дебата по BTV, който беше тази сутрин. Първото, което искам да кажа, че официално този дебат трябваше да бъде с партиите, които са парламентарно представени. Това означава с ГЕРБ, ДПС, Възраждане, Продължаваме промяната, ИТН и БСП. Това трябваше да бъде дебата. Това го знаех до вчера. Такава беше ситуацията. В последния момент, това, което ми казаха, че аз трябва да отида на дебат с Радостин Василев от МЕЧ и господин Янков, Никола Янков от Синя България или нещо подобно. Да. Така. Първо, още на предните избори на нас не взеха много гласове. Ние бяхме нула. Имахме огромно количество гласоподаватели, ощетиха ни. Чрез социологията успяват да направят така, че да принизят резултата на един човек или на една партия. То не е само на един човек, на много хора. Днес и вчера това, което ми спретнаха, беше същата работа. Мен, като представител на парламентарно представена партия, ме слагат с хора, които не са парламентарно представени. И това автоматично нас не принизява като партии под чертата, а не партии, които да говорим с големите в кавички. Какво означава големите? И аз не знам. Така, на тези дебати, понеже ние сме казали каква е нашата програма, ние поставяме идеите над личностите. Нали, коя е личността, която отива да представя, няма значение. И това оказваме всеки Божи ден в нашите срещи. Още след предните избори в BTV се опитаха да ми кажат какви компромати или какво имам срещу мен. Тогава казах на жената, тази, която е водещата, че аз съм свободен мъж, мога 365 дни да бъда с различни жени. Не виждам личния ми живот, защо трябва по някакъв начин да бъде обсъждан. Това, което трябва да обсъждаме, е нашите ангажименти, които сме поели към гласоподавателите. След като вчера ми показаха с кои партии ние имаме участие, ако аз бях отказал, щяха да кажа, че по някакъв начин се страхувам. И аз вече няма как, трябва да отида с тези хора да говоря. Само, че когато отивам на дебат, аз не отивам да се карам или да правим цирк. Аз не смятам, че ние сме някакви миски, които трябва да дефилираме и да ни избират по външен вид или, как да кажа, по някакво забавление, което даваме на хората. От 35 години забавление ние стигнахме до това положение. За мен един дебат трябва да се води върху идеи, да говорим върху нашите идеи и не оттам да се мъчи някой човек да се компрометира. Господин Василев се мъчи да каже според Майнстрихския договор или кой е за еврото. Аз дори не го знам, защото не ме интересува по принцип, понеже като не искаме да сме в еврото. Мен не ме интересува договора, кой е, спрямо кои клаузи. Ако имам желание този договор да го променя, ще намеря начин как да го направя. Така, той казва, че не ни приемат в еврозоната по инфлация, а не по бюджетен дефицит, както аз му казах. Бюджетният дефицит, казва, се покрива с заем. Ами господин Василев, когато вземеш заем с бюджетния дефицит, ти предизвикаш инфлация. То е едно и също. Ама по договора как го пишел, няма значение. Да са живи и здрави. Нямам проблем с господин Василев или с господин Янков. Въпросът е такъв. На самия дебат ние имаме кратко време, в което трябва да си изкажем тезите и другите хора да си изкажат тезите. Аз казвам нещо и изведнъж от опонента имаме дали съм бил шофьор на компаньонки. Разбира се, 1998 година, за една седмица, една от работите ми е била да превозвам компаньонки. Отказал съм се, не е моя работа, не съм взел пари и не е моето нещо. Аз съм човек, който съм израснал на улицата и това ме прави човек, който нямам страх от тези, които в момента са узурпирали властта. Ако мислите, че някой човек, който е израснал в Саксия, може да се справи с тази мафия, значи хората много грешат. Аз съм израснал на улицата
И въпреки това, никога не съм се омърсил. Никога не съм направил нещо недостойно. Да, да си шофьор, така съм мислил тогава, че съм шофьор на момичета, които осъзнато правят нещо, след като съм поговорил с тях, съм видял, че не е осъзнато и съм напуснал. Не е моята работа. Ако някой тогава каже кое е било честно или не, те хората касови апарати нямаха тогава. Нали? То нямаше закон, всичко беше незаконно, но хората, които не са живяли до 99-та година, не го знаят това нещо. Ако тръгна да се обяснявам, бил ли съм или не съм, влизам в обяснение в рамките на 10 секунди, което е невъзможно това нещо да се каже. Аз не мога да разбера какъв е смисъл на въпроса на господин Василев. Защо го казвам и водещите не го прекъснаха. Ние говорихме за икономика, не сме говорили за лични неща някакви. После, дали съм работил с кмет на ГЕРБ и че един вид хората от ГЕРБ трябва да бъдат линчувани, един вид и махнати навсякъде от управлението. Аз ще ви кажа, моят озеленител, човека, който е направил зеленяването на исторически парк, е човек, който той каза, аз съм заклет гербаджия и е изключително добър човек. Сега някой ще каже как може да е гербаджия и да е добър човек. Все едно Левски, ЦСК, Славия, Локо Пловдив, Черно море, Спартак Варна, Локо Горна Етър, да делим хората на тяхните пристрастия. Нали, България трябва да се обединява. Нали, хората трябва да работят заедно. Нали, ние трябва да намерим начин как да работим с хората. И след като кмета на ГЕРБ е бил доблестен човек, който никога не ми е поискал подкуп, не ми е поискал нищо, което да е извън очакванията, който един предприемач, един българин, един гражданин на Република България може да има. Какво трябва да направим? Трябва да кажа нещо лошо за този човек, за да се харесам на аудиторията. Нали тогава, господа, ще стана същия, като всички тези, които, така да го кажем, ви казват това, което искате да чуете и после правят това, което им е изгодно на тях. Отново казвам, ако сега са изборите, аз пак ще гласувам за същия кмет. Защото човека е добър. И това, че от партия ГЕРБ не го прави различен. Никога до сега неговите действия не са били в ущърб на общината или на хората. Така, третото пак, което ми задава. Работил ли съм с Силвия Попова, която е съпруга на Тодор Попов? Забележете, ние дебатираме за България, дебатираме за политиката, която трябва да направим, социална сигурност. Ние за сигурност май нищо не казахме, защото не остана време. Въпросът е дали съм развозвал компаньонки, познавам ли, работя ли с кмета на ГЕРБ и работя ли с жената на кмета на Пазарджик, бившия Тодор Попов. Първо, Силвия Попова я познавам от 2005 година. Тодор Попов не е бил кмет. Нашите съвместни дейности са Фондация Въздигане, фондация, която е поставила паметници на Оцек в Италия, на Хан Котрак в Волска България, на генерал Никола Иванов. Сега общо ще направим паметник на Хан Аспарухим. Много други неща, книги, огромна дейност, Фондация Въздигане, която е в полза на България. Това ни е едната съвместна дейност. Втората съвместна дейност е издаване на книги, за да се образуват хората. Забележете, книги. Третата ни съвместна дейност е продажба на застраховки, живот и финансови продукти. И примерно, те всичките са в сфера, която е чисто на предприемачеството. Аз нямам една поръчка от община, една поръчка от държавата, едно евро средство. Или никога не съм оперирал на територията на община Пазарджик. Нямам сделки с община Пазарджик. Познавам и работя с нея от преди той да стане кмет и какво трябва да направя и да кажа в тази посока. И това отново е внушение. Значи, вижте и трите неща как в дебата ги отправят като внушение. И аз трябва да слязам на ниво махленско, да се карам, защото повечето хора казват, примерно има някой ми казват, изглеждаш неуверен. Какво трябва да кажа на хора, които поставят личните интереси, представлението над националните интереси? Значи, националният интерес е да имаме основни тези, как ще оправим България и да си кажем своите тези. В този случай и трите партии, нали, едната партия, ние сме били в Народното събрание, хората могат да видят анализ на нашата работа. Другите две не са били в Народното събрание. Те могат да заявят какво искат да направят
но ние само ще спорим върху нещо, което те не са направили. Поради тази причина, аз гледам да кажа нещата, които искам да кажа. И накрая, след като ми казаха, ще зададе ли въпрос към тези хора, и аз казвам, аз нямам какъв въпрос да им задам, защото аз нямам война с хора, които не са в война. И поради тази причина, защо имам война? Защото те са окупирали държавата. Поради тази причина, това, което аз казах, че нямам въпрос към тях. Те не са били в Народното събрание. И оттам ето журналистката като скочи, а вие какво са направили в Народното събрание? То си има отчет, хората могат да видят какво са направили, пак как да го кажем в рамките на 30 секунди, на една минута. Тръгваш да казваш нещо и те режат. Или този дебат и после във вестника на господин Пеевски, новини.bg, онлайн пресата, онлайн сайта, излиза Евелин Михайлов, си призна, че бил шофьор на компаньонки. Значи вижте контекста от цялото нещо. Но не излезе, когато ме попитаха защо примерно не искате да сме в еврозоната, нали, да не управлява Европа. И аз казах, ето виждаме, отидохме в Европа и в момента нашите най-големите евроатлантици са Бойко Борисов, Делян Пеевски и Иво Прокопиев. Това са най-големите евроатлантици. Урсула фон дер Лайн се прегръща с тях. Ако това е бъдещето ни в Европа, да, аз не го искам. Ако имаме друго бъдеще в Европа, да, искам го. Защо обаче това не го извадиха новини, че най-големите евроатлантици са Делян Пеевски, Бойко Борисов и Иво Прокопиев и ако има такава Европа не искам, това го няма в новини.bg или някъде другаде, а вадят други неща в контекста. Искам на всички да кажа, че до края на кампанията ще се опитат по всякакъв начин да направят внушения. Ние не можем да не отидем на дебат някъде, защото хората си помислят, че не сме кандидати. Си помислят, че те казват Величие се разцепи и изчезна. Ние същи неща. И ние не можем да не отидем на дебати, но там виждате какво е отношението към нас и към другите участници или всички са срещу нас. Защо? Вие може да си зададете този въпрос и да си отговорите сами. Въпросът е отново ще се опитат да ни откраднат много гласове. Трябват ни застъпници. Наистина, ако искате честни избори, ако искате нещо да се промени, свържете се с нас и ни трябват застъпници. С мен по-трудно, но пишете на партията на страницата, търсете хора, местни офиси, които са, дайте да направим така, да осигурим честни избори. И дайте от тук нататък да спрем да говорим този човек или онзи, да се очерняме, а да видим какво може да се направи. Защо го казвам това нещо? Мислите ли, че ще ви помогне нещо, ако един друг само се очернят и това е цялата работа на депутатите в Народното събрание? Аз мисля, че отново нищо няма да стане. Единственият шанс е конкретика. И когато искат конкретика, нека да дадат конкретика за това как е планирано България да се оправи, защото такива заявления от типа да имаме повече деца не е решението на България. Или цялостно се оправи нещо, казах, цел национален идеал, или няма никакъв смисъл. Това е анализа на моя анализ на дебата, който имаше и защо съм казал нещата по този начин и ще продължа на всеки следващ по този начин да говоря. Искам да се насочим към идеи, как да ги реализираме, а не да се нападаме личностно, да правим внушения и водещите още повече да го подкрепят това нещо. Нали? Не е добре така. Или задаваме ниво етика, морал наистина да има и да се насочим към цели, или получаваме от същото, което и до сега. Хубав ден ви желая!